Здравей, Наде! Много ти благодаря за този въпрос. Не, нямам никакъв проблем с покритието и на краката, и на ръцете ми, когато работя по този начин. Тоест, аз вече работя само единствено по този начин. Така се уча в момента да работя, да скъсявам и да оформям ногтите. Накрая вече след като съм сложила топ лак. Като имайте на предвид, че аз в момента се обучавам по по-упростена, по-бърза, скоростна техника за укрепване с гел. Така че по този повод тук искам да вметна нещо много важно. Когато си избирате преподавател, винаги по-скоро изберете този преподавател, който работи с клиенти активно. Дори преподавател, който техниката, която ще ви преподаде, той всеки ден, примерно почти всеки ден, той я работи и я прилага върху клиентите си. Защото имайте напред, че индустрията на маникюра и педикюра се развива изключително бързо. Желанията на нашите клиенти в салона постоянно се променят и един преподавател, който е спрял да работи с клиенти, е по-малко вероятно да успее да ви научи вас и да ви преподаде на вас техника, която да е адекватна за сега. И техника, която наистина вие ще можете успешно да прилагате в салона и съответно да си изкарвате хубави пари. Защото в крайна сметка аз съм масово виждам, тъй като си пиша с много колежки, общуваме с вас на лично съобщение, аз ви пиша, вие ми пишете и така нататък, обменяме опит. Виждам как масово в момента ние маникюристите излизаме от базово обучение, после от надграждащо обучение, от не знам си какво обучение и ние в същото време се връщаме в салона и пилим ногти по 2 часа и половина, по 3 часа дори. По този начин дори 60 лева да струва, примерно, маникюра с гел-лак при вас, вие ако го правите 2 часа, както и аз съм го правила, не си мислете, че аз съм нещо извън това число, за 2 часа 60 лева на час излиза 30 лева. 30 лева са прекалено малко, като си сложите осигуровки, найем, всичките разходи и така нататък. Опитвам се да съм кратка, но не мога. Мисълта ми беше, че избирайте преподаватели, които работят с клиенти и които техниката, която ви преподават, и работят върху клиентите си всеки ден, защото това е единствения начин, по който вие може да сте сигурни, че съответният преподавател ви преподава актуална техника, т.е. техника, която и вие ще може да продавате в салона.